Здравейте, аз съм Джейсън Брат Льюис и току-що ме биха в Playground на игра. Представете ли си, никой не може да ми бие мен на игра. До мене е... Георги. На колко години си? На 13. На каква игра преди малко, между другото ми направи впечатление, че ти там с китарата направо ги разбива, човече. Вземи акъла. Да, на гитара. Колко време играеш? Ами, аз такава конзола имам в нас. Имаш такава конзола у вас? Да. Колко пари струва? Ами, не знам, беше ми подарък. Подарък? Ми и аз искам един такъв подарък, бе, човече. Жестоко се справи. Коя песен си избрал от нашия списък? На Tiny Tempa, Earthquake. Кой искаш да поздравиш с нея? Антони, Пламен от Пловдив.